Ето така ще. Да. Ваше да сме малко, аз съм сигурна, че когато след 26 години лутания най-после поставяме пред министъра на образованието и науката и госпожа Кунева държи да се говори за наука, защото ние ще говорим и за историческа наука днес, няколко конкретни искания, без които, на които вече не може да се отговори, се надявам, че тази наша среща днес, за която много благодаря, защото виждам прекрасни колеги и специалисти от цяла България, дошли сами и то рано сутринта в София, да вземат участие. Вече няма на къде, няма време за отлагане. Аз лично бих трябва да започна с извинението си за това, че дълги години виждах проблемите повече в университетското образование, а фактически най-голямата пречка за това състояние на нива на невежество, които се ширят в България по отношение на това какъв е бил комунизма, как е свършил той, какви са неговите последици, каква е или каква не е неговата, това не се знае, разбираш, особено генетичната му връзка с това, което днес се нарича демокрация, е нещо, което не само размива, което окончателно деформира начина, по който нашето общество функционира днес. Тезата ми е, че ако ние имахме адекватно, модерно, обективно и силно присъствие на знанието за комунизма в българското училище, нашето общество днес ще да бъде различно. Не само от това знание се раждат и гражданските разбирания, и реакциите на младите хора, тяхното ситуиране в днешния ден, тяхното съотнасяне с това какво е Европа, тяхното усещане за връзката им с собствените им семейства. Ако щете, всички тези прекрасни неща, които те днес ги имат, за да бъдат усетени и полагани в онази пустиня на предишния ден. Цялото българско пространство е запушено от, според мен, изключително добре свършената работа на ДС и на всички сателитни служби, защото няма обяснение за това как 26 години българските учебници са ретроградни, лошо написани, тези, които са написани добре и в които има някаква модерна информация, не се преподават. Има малки, но изключително ефективни стъпки, с които се забранява и не се разпространява знанието за комунизма, като например в нито една матура не присъства нито една тема за комунизма. В изпитите за постъпване в българските университети няма тема за комунизма. В българското училище образованието по историята на България спира до Първата световна война. Не защото го няма в учебниците, не защото няма знание за това, не защото няма натрупана изключително добра, модерна, детайлна бих казала ярка историография по въпроса, просто защото е трудно, защото няма консенсус, много ми е интересно кой трябва да даде този консенсус на обществото и от, бих казала, този дълбоко, нека да кажем, и мързела на някои от представителите на учителското съсловие в България. Трудно, неприятно, тежко, част от тях естествено е свързано екзистенциално с тяхното минало и какво правят, те просто представят да преподават история до Първата световна война на страна. Тези две неща биха могли да се решат с един подпис на всеки един министър в България. И само да не ми казват, че не знаят, не могат или не са можели да го направят. Второто нещо е, ние имаме закон от 1999 година по времето на министър Методиев, който ясно казва, че всеки 5 години
трябва да се променят и да се обновяват плановете, учебните планове и учебните съдържания. Нито веднъж това не е направено. Ако то е направено, то е направено в регресивен план. Тези дълги хоризонти на невежествата, за които аз говоря, имат още по-дълги последствия и за мен тези 26 години са почти пропиляни, защото може би ние сме единствената държава от Източна Европа, където даже няма идея, че трябва да се спазват нашите собствени закони, камо ли европейски. Закона от май 2000-та година, която обяви комунистическия закон за престъпен, с режим с всичките с достатъчно аргументация за това, е може би най-добре пазената публична тайна в България. В нито един учебник по история не присъства твой учебник, че този режим е обявен с закон в България за престъпен. Гигантските усилия на и наши депутати да прокарат първо в ПАСЕ декларацията за престъпността на тези режими. Най-после, чрез изключителната аура и влияние на Хавел, ние имаме една обща декларация за европейска съвест и памет. Тя е още по-малко позната и по някакъв начин влезла в знанието и в камо ли да е направила някаква, да е накарала някои от българските политици конкретно да изменят това, което е свързано с образователните практики в България. Комунизма и тоталитаризмите присъстват във всички български учебници. Но те са написани толкова лошо, толкова банално, толкова скучно. Един урок е 8 страници. Много добре знаем, аз говорих поне с 16 учителки от цяла България, те казаха, нашите ученици, ако има урок, над една страница да го четат. Точка на въпрос. Точно за това днес поканихме едни от най-известните и ярки български документалисти да дойдат тук, за да заедно да видим какво можем да направим, за да се отнесем адекватно към поколението, което не чете, но което реагира по невероятен начин на документ. Когато видят документалните филми за лагерите, с оживелите, с разказите на оживелите, когато видят, слушат разказите на горяните, когато видят и други филми, свързани с терора, който е просто сложен като грешка на растежа, едва ли не в българските учебници и във всички други материали. Тяхната реакция е мигновена, силна и много по-продуктивна, отколкото тази, която е невъзможното за възприемане, тежко и отново казвам, скучно и разлато повествование в учебници. Има и друг. До тук бех аз мога да продължа часове да говоря колко е консервативна и накрая репресивна за мен българската образователна система, колко тежко се изменя тя. Факта, че на ключови позиции в Министерството на образованието все още има над 5 или 6 или 7 огласени агенти на ДСЕ. Мисля, че трябва да говори много добре за начина, по който персонално се мисли, говори и спира политиките за усъвременяване на българските учебници и на цялото образование. И казвам това съвсем отговорно, защото имаме и цифри, имаме слава Богу и комисията по досиетата, която публикува тези документи. Но край на кращата, всичко, което се прави в Министерството на образованието, и по-скоро не се прави, отразява другото ниво на състояние на много ярката тенденция към тотално замитане, да не кажа грозната дума фалшификация на историята, която мисля, че строи от 99% от медиите в България. Точно както жълтата преса удави
опитите за силна, модерна и ярка журналистика. И в България нямаме свободна преса, това е вече публичен факт. По същия начин, жълтата история или пара историята или всичките тези псевдопатриотични, шовинистично, така галищи ухото и тотално невъзможни за приемане от академичните историци, развявания на конски опашки, на черепите на Никифор, за което абсолютно всяко българско дете знае. Но това не знае, че комунизма е фалирал три пъти, разбира се, и което е било изнесено от неговите, от неговите дядовци, баби и собствените му родители. Тази жълта пара история фактически прави много повече, формира съзнанието на младите хора в България, отколкото академичната историография, която се разпространява в тиражи от между 250 и 300 екземпляра. Тоест с най-добрите изследвания върху комунизма, където вече нямаме бяло петно, което да бъде, как да кажа, да не беше попълнено в последните поне 10 на години, ние нямаме нещо, което да не е проект на монография, което да не бъде разказано, което да не бъде документализирано, което значи архивите даже на от най-секретните архиви вече са публични. Но инвазията на жълтата история, на популистката, на лесната засмилане и отново казвам, попълваща ужасните празнини на самочувствие на днешния човек, история шества навсякъде. И ако министър Кунева е министър не само на образованието, но и на науката, тя трябва да настоява точно тази модерна историческа наука да бъде водеща в приемането на нормативните актове и на начините, по които се преподава история в средното училище. Още нещо конкретно, което излезе от нашата среща с нея преди няколко месеца, където заедно с депутата Методи Андреев отново представихме двете ни петиции за искане за фундаментална промяна на знанието за комунизма, защото ние не говорим само за учебниците, ние говорим за цял един комплекс на предаване на това знание, на изменяне на състоянието на тотално невежество и измислици и фалшификации, които са по-голямата част от публичното пространство. Тя каза да, аз обещавам, че ще направя всичко възможно, защото моето семейство е репресирано, аз самата съм католичка, аз вярвам, че трябва да се изменят нещата и давам моята дума за това. И каза, ето, ние направихме вече нещо. Това нещо беше следното. Вие знаете, че по новия закон за средното образование, то свършва в 10-ти клас. Тоест само децата, които искат да продължат да следват и да учат 11-12 клас, могат, но по закона 10-ти клас е края на законовия край на българското средно училище. И нейните думи бяха, да, ние преместихме историята на България, точно този период, за който вие говорихте, от 12-ти в 10-ти клас. На всички ни е ясно, че във втория срок на 12-ти клас никой абсолютно нищо не учи. Те имат много по-важни неща, да пробват абитуриентски рокли, да ходят по купони, да се радват или да учат за кандидат студентските изпити, разбира се, без комунизма. Преместването на този сегмент от българската най-съвременна история от 12-ти сега става в 10-ти клас. То не става поради добрата воля или поради експертния съвет, нито на историци, нито на методисти, нито на дипломати, нито на журналисти или депутати. Това става автоматично, защото се сменя цялата парадигма на средното училище. Аз целият този запис, както каза Христов, ще бъде предаден в Министерство на образованието и аз много се надявам, че някой от Министерството ще го чуе.
Вие много добре знаете, че на фона на това, което сега очертах така с дълбоко огорчение, защото аз си спомням как ние всички, когато вървеше преди една година инициативата на президента на България 25 години свобода и едно от социологическите изследвания беше огласено, 48% от българите одобряват комунистическия режим. Ние се погледнахме и казахме, ами как така, малки бехме, излъгахме се. Не. Непрекъснато тези 25 години, от които само 5 беха фактически в ръцете на едни некомунистически елити, пропагандата, заличаването, фалшификацията, манипулацията за комунизма вървеше със страшна сила. И сега с прекрасната подкрепа от рестанализацията, която върви в Русия, начало разбира се с Путин, и това, което ония ден чухме по телевизията, Светлана Шаренкова обяви, че как така нямало никакви опити на Тодор Живков да предостави България на Съветския съюз, нито пък не дай си Боже, той бил продал златния резерв на България на Съветския съюз. Тя казва, не, това са фалшификации, това не е верно. Това тече от българския екран непрекъснато още от сутрешните блокове. Тоест, масираната пропаганда прокомунистическа, която не е спирала тези 25 години, свърши за жалост изключително добра работа. Шефа на 6-то отдел на 6-то управление Димитър Иванов публикува през 2004 година една... Не смея да го нарича. Професор. Той се нарича професор. Като унибит. Добре, професор Димитър Иванов публикува книга, която се нарича от 9 до 10. Тя е над 1000 страници. Беше разпространена безплатно във всички читалища в България и във всички училищни библиотеки. Там няма нито една критична дума, там са всички възможни, които може да си представите, и най-важното да не си представяте успехи на комунизма в 1000 страници. Тази малка част от българската публика, която е свързана екзистенциално, фамилно или чрез любопитство или наистина желание за знание и гняв и възмущение с разказите на безумното страдание, което все още тежи в България. То е тук. Все още са живи хората, които са минали през буквалния ад на лагерите, на изселванията, на непрекъснатия страх, на унижението, ако щете, на естетическото насилие, на което всички ние бехме жертви. Те са много малък сегмент от българското общество. И ако тук се прекъсна връзката за последен път между поколението, което знае, помни и по никакъв начин не е искало никакъв реваншизъм и никакъв, как да кажа, никаква мъст, прекрасно предадена от разказите, документирани в нашето кино, документалното кино, ние ще изгубим последната бръка, с която поколенията могат да предадат един на друг знанието. Аз дълбоко съм убедена, че в България не може да се говори за памет. Ако има колективна памет, колективна идентичност и памет, тя е само при малцинствата и само при турците, които имат обща памет за това, което се случи с тях между 1984 и 1989 година. Българското общество няма такова нещо като обща памет, защото това е обща манипулация, която върви 25 години от комунистическите и централите на ДС, и обща не памет или липса на знание, което е фактически резултата от бездействието, реакцията и некадърността на хората, които управляваха на посткомунистическите елити на България и в частност на тези, които спираха най-добрите инициативи в Министерство на образованието. Благодаря.
3 минути имам, за да ще ми позволите да повторя едни думи, които смятам, че са изключително важни, защото те отчертават един друг хоризонт, който е съществувал в България, много силен между другото, в този отрязък между 1944 и 1989 година. Цитирам интервю, направено с Спас Темелков, един от най-най-най-известните строителни предприемачи в България, но малко хора знаят, че той е основният информатор на Карнегиевата анкета и той е широко цитиран от много външни дипломати и изследователи на, на България. През 1962 година той казва следното. Когато комунистите дойдоха на власт, те първо трябваше да обогатят собствените си партизани, което си е отдавнашна практика. И затова първо ни взеха имотите, така и Хитлер подгони евреите, за да им вземе имотите. Беше нормално да конфискуват всичко, но буржуазията ни беше много, не беше много богата. Затова посегнаха на хляба на хората, а на българина хлябът беше земята. Взеха му. И когато изядоха всичко и видяха, че нищо не става, започнаха да взимат заеми. Кой можеше да им ги даде? Естествено, капиталистите. Те дори нямат да питат за какво ще са им тези пари. Но когато видят, че комунистите не могат да плащат лихвите, ще си поискат и лихвите на лихвите и главницата. И понеже няма да могат да ги платят, ще трябва да си ходят. И ще видиш, ще влязат в църква да се кръстят, за да останат на власт. А колкото до земята на българина, когато се разбере, че и там нищо не става, ще трябва да му е върнат, но няма да има на кого. Тогава ще настъпи 7 годишен глад. 1962 година. Това е хоризонта на българина, който оценява случилото се в тези години. Тази вечер ще има предаване по история БГ за Априлския пленум. Много ми е интересно как ще се получи дебата, но аз искам да напомня на всички нас, че ние, които сме в тази зала, имаме други хоризонти на мислене, други хоризонти на разбиране, други хоризонти на гняв и на пристрастия въобще. Ние не сме минали още в някакъв тип на имагинерна и обективна история. Няма такова нещо като обективна история. Ние трябва да минем нашата пътека на гняв и пристрастия, за да можем да изчистим тези ужасни петна, които 26 години смачкаха огромна част от хоризонтите, в които българите, специално младите българи, мислят себе си. От тук нататък конкретните неща, които ще дебатираме днес, ще бъдат, както казах, записани, предложени на Министерство на образованието. И първото мое апел конкретно към тези институции ще бъде отворена, широка дискусия за това какво правим с нашето образование, какви са нашите цели, каква е великата, но и тежка връзка между знание и ценности и кога най-после Министерството ще излезе от режима на тежка секретност, в която работи, включително и доминирано от агенти на държавна сигурност. Благодаря.